Здравейте от geraka.com. Представяме поредният артикул от продуктовата гама на Teka. Това е иноксова кухненска мивка за монтаж под плот от серията Teka B40.40. Мивката е много интересна, тъй като е предназначена за подплотов монтаж на кухненски плот, което предполага наличието на такъв кухненски плот от камък, гранит или технически камък, например. Другото специфично при умивалника е, че той е с размер 40 на 40 см, което е едно доста хубаво голямо функционално корито, което същевременно не отнема като габарит много място на кухненския плот. Освен това, трябва да се обърне внимание, че мивката е с дълбочина 25 см, което е изключително рядко като дълбочина на корито при кухненски умивалници. Съвсем малко са мивките с такава дълбочина на корито. Покритието на умивалника е гладък инокс, който е характерен за кухненските мивки. Тя е комплектована с всичко необходимо.